Само нека кажем, ти каза известни имена, освен добил за колектив, но той вече е имал доста по-известни имена, като Джо Биафра от Dead Kennedys или просто Джо Биафра. Различни години, да. И така, последният ми въпрос, на който отговаря вече Менелаес Фаригос, е каква е реакцията и отношението на останалата част от обществото към този фестивал? Една част от обществото е тук. Да, но аз питам за другата. Много хора смятат, че това е позитивно събитие и така нататък. Някои от тези идват тук. Разбира се, има и много хора, които не ни харесват и не харесват това, което се случва тук. Мислим, че фестивалът е победа над крайно десните и на